Ще можете ли да ни кажете наистина две думи, защо този проект привлече вниманието и защо той се изучава от студентите в Софийския университет? Здравейте на всички! Доведох най-упоритите да останат в последния час на учебния ден студенти от специалност книгоиздаване. Иначе всички курсове, 4 випуска в факултета по журналистика на Софийския университет, от година и половина знаем за целия проект 39 ключа и са изследвали подробно официална и неофициална информация за него. Особеното, което те отчитат в цялата поредица, която предстои, е, че за пръв път изобщо в света се появява комбинация между книга, уебсайт, онлайн игра, хартиени карти за игра, телевизионен, така наречен новинарски блог, който видяхте симулация на новинар, който съобщава система и в поредица новини по събитията от семейството, от тая енигматична фамилия Кейхил. Действително за първи път никой не си помисля, че може да съществува такова съюзяване между най-старата медия, книгата, и най-новата, интернет. Съответно, интригата се поддържа и от информацията за това, че Стивън Спилбърг ще направи поне 3 филма по цялата поредица. Още една медия, т.е. ще бъде намесена киното и телевизионния екран. Спилбърг същевременно се отказа от основните си проекти. Той разтрогна договори на предстоящи филми, които трябваше да режисира, за да поеме цялата отговорност върху това предизвикателство 39 ключа. Имаме предвид съответно и интригата, която свързва книгата с икономическата ситуация в момента в света. Никак не е маловажно това, разбира се, и за мен като читател и за студентите ни от целия факултет по журналистика, че става дума за загадка на една фамилия, която управлява 500 години вече световната икономическа и финансова конюнктура и в същото време датата 9 септември 2008, когато излезе проекта, първата книга на английски език, почти съвпадна с датата на начало на финансовата криза в света. Финансовата криза официално започна 4 дена по-късно. Това е интригата, която може би ще привлече и възрастните читатели. Докато Хари Потър, което беше книга на проект отново на Схоластик за света, на издателство Схоластик, привлече за пръв път децата към дебела книга с дребни букви и без картинки, откъснати от телевизионния екран, от видеоекран, от компютърните игри. Тази ще бъде поредния удар, световен именно в ситуацията на ушне четене, тъй като ще привлече с тънка книга, с едри букви и с картинки, точно противоположна на Хари Потърските издания, и малките, и големите, т.е. и възрастните, които са се отказали вече да четат. Дори само с тази примамка или с тази сламка, че тук се крие тайната на днешната световна икономическа криза. Благодаря ви много и много голям успех. Предричаме всички на проекта.